всички ваш. Много ви обичам. Благодаря. Здравейте, златни момичета и момчета, възпитаници на Великата немска гимназия! Поздравявам ви с фашинга, 44-ти поред! Поздравявам организаторите с отличната организация! И преди всичко и над всичко, поздравявам темата на фашинга, а именно България и нейните природни геополитически дадености. Драги мои, ако искате ми вярвайте, ако искате не вярвайте, но това е геополитическа истина. България на Балканите, върху световната карта, между 41 и 44 градуса северна ширина, няма природен аналог в света. Мили мои, знаете, че много ви обичам, а ние всички обичаме България. И искам да ви кажа, че в задземието на нашето национално географско пространство е етническото географско пространство на България, на страната ни. Разположено е между устието на Дунав до Бяло море, от Добруджа до Охридското и Костурското езеро, от Черно море до Шар планина и Поморавието. Етническото българско землище. Българщината е жива. Защо? Защото има един герой, един видящ славен, един титан под сини небосвод, с грамаден ръст в историята изправен, а той се казва български народ. Етнически чист, християнски, източно православен, български народ! Български народ! Български народ! Скъпи мои, вековечният български народ има Рилският манастир и небесният покровител на България Свети Иван Рилски. Има Зографският манастир в Атон и Паисий Хилендарски. Има на манастира Свети Наум, братята Кирил и Методий и Свети Климент Охридски. Има желязната църква Свети Стефан в Цариград, символ на българщината. Драги мои, чуйте още две изречения. В задземието на Балканския полуостров България има банатските българи. Помнете, банатските българи. Българите от Бачка, Буковина и бесабарските българи. Бесарабските българи. Трябва да знаете, 5 пъти министър-председател България никой друг не е бил, освен банатският българин Александър Малинов. Осъществил независимостта на България 1908 година. А също така Александър Балан и разбира се Руслан Майнов. Трябва да ви кажа, че заедно с Мартин Карловски Руслан Майнов в момента снима. Щеше да бъде тук и щях да ви направя изненада с него, но не можа да дойде. Само преди час и половина ми каза, че снимките продължават.
зала и ще направим кръгла маса за българщината в България. И накрая искам да ви кажа нещо тъжно. На 26 април 1986 година гръмна Чернобил. Геополитическа и екологична катастрофа за целия свят. Трябва да ви кажа обаче, че на 26 януари 2012 година при неизяснени обстоятелства в град Болград изгоря символа на българите, бесарабските българи, а това е Спасо-Преображенският събор, Светео-Преображение Господне. Уважаеми ученици, драги колеги, ние сме 35 паралелки имаме и преподавателският апарат. Призовавам, ако приемете, разбира се, в рамките на месец и половина да съберем по 1 евро и дарим Болград възстановяването на Свети Преображенското събор, храма Свети Преображение Господне. Вашата акламация ми говори, че вие нямате нищо против Мартин Карбовски в Нова телевизия и Руслан Майнов, там където се явява изрично, ще манифестират решението на немската гимназия за лепката, която ще дадат за възстановяване символа на българщината в Болград, бесарабските българи. Завършвам винаги с единствено възможните думи. Да живее немската гимназия! Да живеят нейните възпитаници, истински българи и българопили! Да живее България! Сега, следва да изпеем химна. Много ви моля, който може, който не може, знаете, че